Не по косата. Ужас. Ива, после не може да изкъпаме, моля те. Не, няма да видиш. После вкъщи чакай. Майка ти, ако види филмчето, знаеш какво ще ми направи? Не стай да хвърлиш повече пясък, моля. Ива, ако хвърлиш пясък, се прибираме. Край, прибираме. Не, ако хвърляш така, прибираме се. Щом хвърляш така пясък, се прибираме. Ива, бе! Прибираме се веднага. Край, приключваме. Прибираме се веднага. Прибираме се веднага. Ако хвърлиш още веднъж пясък, се прибираме веднага. Ива, престани. Край, прибираме се. Ако хвърлиш още веднъж пясък, се прибираме. Сериозно ти казвам. Ето я, мама, идва и сега ще виж какво ще стане, как ще ни се карат с мазелите в пясък. Тя хвърля пясък и всичко е в пясък. Ето го тръгва. Сега ще завлечеме гола в колата. Всичко напълни с пясък. Ето я, мама. Да снимаме и мама. Днес като е бан ти каза направо да ми каза град. Така се ядоса. Това не ми се беше случило 2 часа. Значи тръгнах в 1:30, съм излезнала от фирмата и в 4 нещо пристигнах в детската градина. 2 часа и половина. Това не ми се беше случило.
тук само заради някакъв служа. Хайде да тръгваме. Тръгваме. Тя побесни. Ние ще оставим. Гената просто ето чаква крити. Айде да тръгваме. Тръгваме, защото слънцето вече почти залезе. И мама си тръгва.